стартира Държавния шампионат по културизъм и фитнес 2015, с който Българската федерация официално закрива календара си за тази година. Състезанието ще се проведе на 17 и 18 октомври в зала Трядица в София. Ето и всички подробности около събитието от председателя на федерацията Патрик Ангелов. Това е държавното първенство. В него по регламент се изпълняват всички категории в този спорт. Говориме за мъже и жени. Те са 27 категории. Очакваме състезателите да бъдат от порядъка на около 140-150 състезатели. Това на практика е една квалификация и се излъчват състезателите, които след това участват в световните първенства до края на годината. Те са 4 световни първенства за отделните категории, отделните групи. Значи имаме жени, имаме мъже, имаме класически културизъм и има така наречените нови категории. Те вече не са и толкова нови. Мъже физик, мъже атлетик и така нататък. Може да кажете кой ще участва от по-известните наши културисти? Ами, вижте, те излизат вече нови поколения. Има известни състезатели от, как да кажем, по-старото поколение, предишното. Има предвид тези, които бяха на върха, световния връх. Така че сигурно ще има някаква приемственост, но не е чак толкова голяма. Все още не мога да ви кажа точно стартовите състави на всичките отбори, които участват от страната, тъй като са доста клубовете. Те са над 70 клуба. И не съм погледнал всичките листи за заявените състезатели. Така че ще ми е трудно. Николай Николов, ако това име нещо говори. Всеки случай ги няма тези, за които вие намеквате. Предполагам, Христомир, Митко Димитров, Георги Димитров ще участва в тежката категория. Георги Мишев и така нататък. Сега има ли фаворити? Ще видиме. Още е рано да говориме. Пак казвам, излизат доста млади състезатели, които са вече влезли в мъжката възраст, 23-4-5 годишни, така че някои от тях сигурно ще бъдат фаворити. И накрая, какво може да очакват хората, които ще дойдат да го наблюдават на живо? Зрелище и то голямо. Зрелище и то голямо, тъй като пак казвам, в програмата са включени жени. Те по принцип си традиционно ги има, но сега са жени бикини, жени боди фитнес. Така че това са, би казал, атрактивни категории. И разбира се, мъжките категории, които, особено тежките, които винаги будят голям интерес.